днес добре дошли в канала на Марта Про. Днес ще пробваме amo с бомбоните, рибките и прасковата, които съм ги ял по-ял. Ще ги оценяваме отново 10 и тези също. Искам се за един лава бер, но да, вече имам 2%. Сега почваме с прасковите. Така изглежда. И нека да ги пробваме. 3, 2, 1. Много са ярки. Чайте да видим дали ще мога да ги отбеля. Успяхме. Прасковките 10 от 10. Ръбките, които са много малко. Нека да пътам. Веднага се отвориха. Мирише на сок от червена ябълка. Ето как изглежда. Не е така някакво желе. Много добре. 3, 2, 1. Няма смисъл за какво говоря. 10 от 10, брат. Ай сега. С една рибка и една праскова. Ето. 3, 2, 1. Брутално, брутално, брутално. Абонирайте се за канала. Все още сме 7 абоната. Това е защото вчера си направих канала. И да, абонирайте се, коментирайте и чао!